По-болгарски уже, хорошо? Хотя он хорошо говорит по-русски. Спасибо, но это неправда. Лучше по-болгарски. От името на Съюза на българските художници, от свое име, искам да приветствам с добре дошли в България колегите от Русия. И както разбрах, в този проект, който е много интересен, участват и художници, които не са само от Русия, а са от различни страни, като Украйна, виждам България, художници, които живеят и в Западна Европа. И това показва една много интересна възможност, която дават руските колеги, за да се показват експозиции, които са много по-богати и дават възможност в много страни на Европа да има една по-широка палитра от художествени търсения. Разбира се, аз не съм подготвен да оценявам и да давам оценка на произведенията, които са показани тази вечер. Моята единствена задача е да кажа, че ние се радваме, когато има такава възможност да се запознаем с съвременното руско изкуство, което, съжаление, през последните 15-17 години не идва често в България, но се надявам това нещо в бъдеще да бъде променено и да имаме по-голяма възможност да се сътрудничим с колегите от Руската федерация. Пожелавам успех на колегите в България, много посещение и едно приятно изкарване в нашата страна. Успех, колеги! Я хочу вам представить автора работ, которые здесь присутствуют, Марина Лейсбольд, которая сегодня нам продемонстрирует свое искусство вживую. Там приготовлен мольберт, холст, и она поделится с нами своим мастерством. Пожалуйста, Марина. Я рада вас всех видеть, приветствую всех. Добрый вечер, хорошего вам настроения. И приглашаю вас в процессе сегодняшнего вечера посмотреть, как я накладываю краски на холст. Мне очень нравится позитив этой жизни 21 века. И я пытаюсь его нести в массы через холсты. Спасибо вам.